Добро утро! Коза или крава или агнетва? Днес, 5 срещу 6 януари, има един български ритуал, който се нарича водици и се прави за сбъдване на най-съкровените ни желания. Взимам една купа, в която ще напълня вода, притихвам смирено и я държа с двете си ръце. Излизам навън, поддържам купата с вода за малко и изричам името си тихо на глас. Оставам купата покрита с кърпа за няколко часа. Малко преди полунощ излизам и отново хващам купата, като си пожелавам нещо тихо на глас, след което си казвам реченото ми да бъде сторено. На сутринта измивам очите си и отпивам от купата. А вие правили ли сте този ритуал досега? Днес е Йорданов ден, а аз отмятам още една точка от списъка. Затова качваме се в колата и газкам Калофер. Анджи, здравей! Как е настроението? Добре. И така, днеска влога ще бъде кратък. Показвам ви програмата. Виждате, че по принцип 4:30 трябва да сме там сутринта. Но понеже идваме отдалече и затова решихме направо 7:30 да бъдем на река Тунджа, където започва мероприятието. Ови, тръгнахме много късно. Все пак през нощта има лед по пътищата и мен ме беше страх. Имах огромното желание да бъдем с организирана екскурзия, но нямаше такава, която тръгва от София. Предполагам, ви направило впечатление списъкът в началото на влога. Една от целите ми тази година е да участвам във всички български традиции и празници. Затова за мен е голямо постижение да съм тук в Калофер. Срамота е, но не съм посетила почти никакви места в България. Но това ще се промени. И така, навигацията трябваше да ни отведе точно на река Тунджа, но не и според полицая, така че спряхме на някаква рандъм спирка и оттам пеша. Естествено не знаехме на къде отиваме. Единственото, което ни ориентираше, беше звука от тълпата и тъпаните в далечината. Просто не исках да гледам часовника, лошо ми беше, защото минаваше 8, а това означаваше, че може би вече са метнали кръста в реката. Пристигахме на локацията, тук сме. Седмица, иначе гледахме на кадри много хубаво, как вече хората са в водите на река Тунджа. Няма къде да го повторите. И с дълбоко разочарование си казах: изпуснахме го. Може и така да е, но поне хванахме мъжете в реката. И искам да ви кажа, че това скандиране на българи юнаци ми напълни душата. И точно в това е смисъла на българските традиции. Да се събираме всички заедно и да бъдем обединени. Здравейте пак! Изпуснахме хвърлянето на кръста. Не знам дали трябва да се изгазят. смята да се казва. Принцип, аз не бих го казал. Казва се, те хората искат да го видят. И сега вървим към един ресторант. На мен пак ми е лошо. Аз се надявам да работи. Ще работи, ще отворят ако трябва. Много гадна мъгла. Спираме да си хапнем кюфтенца с шопска салата. Както казах, ми стана много лошо, защото нищо не бях яла. Това е площада в Калофер, тук все още е мъгливо. Затова отиваме към музея на Христо Ботев. И това ще бъде последната ни дестинация. Не съм ви снимала много, тъй като беше забранено. Благодаря ви за гледането и до следващата дестинация.